Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването от днес, 10 ноември. В болницата в Горна Оряховица липсват животоспасяващи лекарства. Само два хотела в Русе ще приемат карантинирани пациенти. Няколко млади семейства от Бургас дариха парите от сватбите си за благотворителност. И картата на България, която показва местата, до които отиваме днес в днешното предаване. Спреки включвания и репортажи. Това са Горна Оряховица, Пловдив, Бургас, Сандански, Асеновград, село Стакевци, село Туховища. Много бе хора, да не сме станали 120 минути случайно и аз да не съм разбрала. Отделно от това, нашите репортери ще предават на живо от Катуница, Благоевград, Русе, Варна. Добър ден на Златка Далчева, Ирина Николова, Роман Сушков и Нивелина Няголова. Радвам се да ви видя, колеги. Бъдете здрави, започваме. Здравейте. Голям пожар гори във фабрика за преработка на плодове в пловдивското село Катуница. Огънят пламна по обед. Няма пострадали хора, поне по първоначална информация. Каква е ситуацията в момента? Включваме на живо Златка Далчева. Здравей! Здравей, Мариана. Ситуацията в момента е такава. Трудно се диша тук в района на Катуница. Може и сами да видите. Пожарът е локализиран, но има гъста дим, който се стеле над цялото село. Бихме могли дори да кажем, стига и до община Садово. Задушлиха е дима и затова трудно се диша. Точно поради тази причина тук бяха евакуирани няколко семейства от най-близките къщи, които се намирали в близост до завода. Причините за пожара все още не са ясни. Най-вероятно става дума за пожар, предизвикан при товарстоварващи работи. Пожара е тръгнал от камион, който е пренасял товар от един камион на друг камион. Изгорели са два склада, както и хладилна база. В момента тлеят термопанели. Всъщност оттам е този задушлив дим. Както и ти каза, няма пострадали за щастие. Смяната, която е била тук на работа, близо 100 работници са успели да бъдат евакуирани. На няколко пъти ние бяхме обаче свидетели с оператора Васил Кръстев как се възпламенява огъня. Слава Богу, пожарникарите успяха да преодолеят тази огнена стихия. До мен е Красимир Юруков, който е кмет на село Катуница. Господин Юруков, какви бяха вашите действия веднага след подаването на сигнала? 13:30 е бил подаден той. Веднага след подаване на сигнала в 13:30... заедно с собствениците, това е италианско семейство, добри хора, добри бизнесмени, целият наличен персонал, който е на смяна, всички работници, всички служители, бяха изведени от района на пожара и от района на завода. И най-важното, което се случи днес, няма пострадали хора. Какво можем да кажем за предприятието? Казвате, че това е поминъка на вашето село, а и не само на вашето, община Садово. Много хора работят тук, близо 600 души. Над 600 човека работят тук. Много семейства се изхранват от този завод. Собствениците са много добри хора, които не само плащат заплати, а и се грижат за работниците, които работят за тях. Помагат на общината, помагат на населеното място. Семейството има добро име тук в селото. Вие изключвате лично версията, той да е умишлен този палеж. Те първа всъщност от пожарната служба ни заявиха, че ще се изясняват причините, дали става дума и за човешка грешка. Да, палежа според мен не е умишлен. Те нямат врагове тук, те живеят в населеното място. Добре, видяхме ние мобилна станция на регионалната инспекция по опазване на околната среда, следи тук, замерва въздуха. Трудно се диша в района. Какво ви казват те? Трудно се диша в района, все още чакам да дадат резултати. Те бяха тук на 40-та минута. Тази станция, която е на РИОСВ, е област Пловдив. Хората подходиха много професионално. Чакам всеки момент да ми дадат показанията на въздуха.
Има ли вариант утре ученици или децата да бъдат, да не ходят на училище или на детска градина? Защото на нас от регионалната инспекция заявиха тази вечер не е препоръчително да се излиза навън и да се затворят всички прозорци. Точно така. Аз съм разгласил из населеното място в цяла Катуница. Ние сме около 3200 човека. Прозорците да бъдат затворени. Евакуирахме няколко къщи, които са на първа линия до завода. Чувам се постоянно с директора на училището и директора на детската градина. Дали утре ще има учебен ден или няма да има. Те първо предстои това точно да бъде решено. Много ви благодаря, господин Юруков. Желая ви здраве и късмет. Благодаря. За сега това, което знаем, че все още се изясняват причините. Огънят е локализиран. Тук обаче остават да дежурят пожарни коли. Както разбрахте от кмета, те първо ще се уточнява дали утре децата ще ходят на училище. Най-важният съвет е днес жителите на село Катуница да не излизат навън. Благодаря ти, Златка Делчева. Пряко включване от Катуница за пожара, който пламна там на обяд и който вече е локализиран. Сега продължаваме с темата COVID. Превръщат болницата в Благоевград в болница за лечение на заразени с COVID. Само три отделения ще останат за лечение на останалите пациенти. С повече информация включваме Ирина Николова. Ирина, здравей! Какво ще се случи с пациентите от тези отделения? Здравейте, нека първо кажем, че не се знае от кога влиза в сила решението за преместване и преструктуриране на болницата, защото то трябва да бъде одобрено от регионалната здравна инспекция. Това ще се случи утре или най-късно в други ден. А що се отнася до пациентите, които в момента се лекуват в многопрофилната болница, те ще бъдат пренасочени и преместени в частната болница в града. Ще останат в многопрофилната болница да работят само родилно, детско и отделението по неонатология. Проблем обаче, че една от медицинският персонал в момента е в болничен. Според началника на вътрешно отделение, доктор Румен Кондев, колегите му от другите отделения не са подготвени да лекуват пациенти с COVID. От частната болница пък уточниха, че те спират приема на всички останали пациенти. Болницата остава за прием на всички останали пациенти и спират приема на тези с положителни тестове, така че да може реанимацията да обслужва точно техните нужди. В последните няколко дни с около 40% се увеличил ръстът на учителите, които в момента са под карантина. 102 са те, като 82 са с положителни проби. От регионалното управление на образованието изпратиха апел до училищните директори и до родителите в часовете, не само в междучасията, но и в часовете вече. Учениците да бъдат с лични предпазни средства, било то маски или шлемове. Повече за ситуацията в болницата и в училищната система, вижте. Персонала е обезпокоен, защото не са взети всички предпазни мерки, както е примерно в отделенията с COVID болни и е много, много, много опасно за заразяване на персонала. Помагаме наистина и в кардиология, и в гастроентерология, има си колеги, които се справят. И те са такива терапевтични специалности, докато при хирурзите е малко по-трудничко, но се справят и те много добре. Сестрите не достигат и наистина това е огромен проблем. Обаждахме се и с доктор Митев към колежа да могат трети, четвърти курс, които са те и без това се работят вече при нас, да помагат в този момент. Останаха и така сестри, които са по-опитни. Днес на конферентната връзка с колегите директори отправихме отново апела да прецизират ситуацията, да направят една разяснителна кампания отново и отново и в крайна сметка с цел опазване живота и здравето на и ученици, и учители да се възползваме от тази възможност за носенето на лични предпазни средства. В областта няма нито едно училище, което за момента да е преминало изцяло на обучение в електронна среда, а училищните директори от няколко дни вече изпращат анкетни запитвания до родителите за това дали са съгласни за 10 дни, с изключение на първи клас, всички останали ученици да преминат на обучение, което да е дистанционно. Повече за ситуацията в областта в емисиите новини. Благодаря ти, Ирина. Ирина Николова наживо от Благоевград за ситуацията там. Ще има ли червени зони за пациенти с симптоми на COVID в поликлиниките във Варна? Това обсъди днес областния оперативен щаб в града. Има ли решение и ще въвеждат ли и други мерки? Нивелина Нягулова предава наживо сега. Здравей, Нивелина.
Здравей, Мариана. Всъщност оказва се, че всички решения, които взимат кризисните щабове в цялата страна, после пораждат допълнителни въпроси и проблеми, които ще се решават в движение. Във Варна има 6 ДКЦ-та. Две от тях, това в Аспарухово и ДКЦ Чайка, са съгласни да обособят такива COVID-зони в техните сгради и те ще работят през делничните дни. Първо ДКЦ във Варна е поело дежурството в събота и в неделя. И точно тук идват проблема през уикенда, ако някой трябва да бъде прегледан от лекар в ДКЦ-то, как се процедира с назначаването на рентген, изследванията, как ще се правят, защото събота и неделя личните лекари не могат да назначават с направления изследване като рентгена. Тези въпроси сега задавам на областния управител Стоян Пасев. Как ще се процедира в събота и в неделя? Нали това е големия въпрос сега? Първо да благодарим на община Варна, че се включи в организацията. Изцяло не е на идеята за включване на ДКЦ-та. Идеята на включване на ДКЦ-та е да разтоварят болниците. Всъщност те ще вършат това, което вършат и фургоните, които бяха пред самите болници, ще се снабдят с антигенни тестове. Естествено, апеламе към всички граждани, нека да се обръщат първо към GP-то, тъй като той е първоначалният доктор, който ще даде направление на пътствия, как се лекува COVID и какво да се прави в такива случаи. Тоест в тези COVID зони не може сам човек да вземе решение, трябва първо да мине през телефонен разговор със своя личен лекар, така ли? Апеламе към всички такъв да бъде реда, но в действителност не можем да спрем хората да правят проверки. Знаете, че доста от тях получават и паника атаки. Апеламе към всичките, които получат положителна проба, да не се панират и да не пълнят болниците. Разпадна се връзката, разбира се. Надявам се да я възстановиме до секунди и да продължи да ни информира Нивелина Нягова за ситуацията във Варна и за това дали в крайна сметка ще има и при какви условия такива червени зони за прием на пациенти с симптоми в поликлиниките там. В Пловдив също подготвят разкриването на 4 COVID сектори към поликлиниките, но за сега личните лекари са резервирани към тази възможност, очаквано. Областният кризисен щаб за борба с коронавируса в Пловдив реши учениците от 6 до 12 клас да се обучават онлайн от 11 до 22 ноември, а по-малките от 1 до 5 клас за сега ще продължат да ходят на училище. Мярката учениците от 6 до 12 клас да учат дистанционно е превантивна. Заболелите в областта са по-малко, затова всеки директор сам ще прецени как да се извършва обучението. Според общината всички пловдивски училища са подготвени технически. Самите директори да поемат управленската си отговорност и да преценят дали се налага и поради какви причини да бъде осигурено обучение в електронна среда за ученици от 5 клас и за по-малките. Няма да е лесно за системата, нито за учителите, нито за учениците. Ще има и напрежение в семействата. И тук е момента, може би, да призове и колегите учители да се възползва доколкото могат от ситуацията. До 23 ноември в Пловдив продължава да са в сила и ограниченията за работа на ресторанти и нощни заведения и забраната деца до 18 години да посещават молове без придружител. Междувременно от общината обявиха, че в града се подготвят 4 COVID сектора към ДКЦ-та. Първият може да заработи до 2 седмици към бившата втора поликлиника. Стои обаче въпросът кой ще работи там, защото семейните лекари с практика в ДКЦ-2 не са съгласни да дежурят без ясен регламент. Благодаря за дадената възможност, но трябва да бъде добре обмислена, защото освен, че трябва да запазим здравето на своите пациенти, ние трябва да запазим и своето здраве. Ние в този кабинет, антигенни тестове, в този си вид, както ни виждате и така облечени, мисля, че не можем да вземем. Идеята всеки общо практикуващ лекар, когато има съмнение, без регламент, без час, запазен час, да слиза долу, да слезе, да ползва този кабинет, е неудачна. Семейните лекари подчертават, че от март не са спрели да консултират карантирани и COVID пациенти. Затова не са съгласни с новите задължения да са ангажирани само те като структура. Нашето работно време, освен 5 часа в амбулатория, поне още 5 часа телефония, защото ние всеки ден трябва да чуем всеки един пациент.
И е обидно, когато в цялата мрежа и по телевизията се казват, семейните лекари не правят нищо. Управителката на бившата втора поликлиника обаче смята, че идеята за триажен център е изпълнима и обяви, че е готова първа да се включи като специалист уши, нос, гърло. Аз се включих като доброволец в болница Света Мина и евентуално при необходимост за антигенни тестове също ще бъдат извършени от мен, ако се вземе такова решение. За триажния център е избрано помещение, което е извън основната сграда, за да не се смесват потоците. То обаче се нуждае от ремонт и оборудване, затова се очаква решение и от местната власт. Връщаме се сега към Варна по същата тема. Поликлиниките да дадат рамо в битката с COVID. Възстановихме връзката да видим дали Невелина Ягулова какво ще има да добави по темата. Бързам да задам важните въпроси, които са свързани с COVID-19 тук във Варна и ДКЦ-тата. Ще бъдат ли безплатни тестовете, които ще се правят през почивните дни в ДКЦ-тата? Да, ще бъдат безплатни. Община Варна пое ангажимент да закупи тези тестове. Естествено, няма да оставим човек, който е неликуван или не му е направена образна диагностика, ако се нуждае именно от това, но лекарите ще преценяват дали има нужда или не от рентген. Идеята е тези центрове именно да разтоварят координационния център, тъй като струпването там на линейки, особено в почивните дни или след работно време, е много голям. Както знаете, работят три вече доктори там, три екипа в центъра координационния. Така че общо взето ДКЦ-та са на база да разтоварят тези болници. Има и друг казус, примерно болен в Губим ли звука? Какво се случва, колеги? При мен поне не се чува. Именно за това са и тези ДКЦ-та влизат в помощ. Добре, кога ще могат да заработят ДКЦ-тата? Тази събота неделя започва да работи едното ДКЦ, от другата седмица. Надявам се и 6 ДКЦ-та да се включат. Още повече са разположени толкова удобно на районите разположени във Варна, т.е. с Върхово ще скори в Възвърхово, но все пак може и друг граждан да отиде в друго ДКЦ. Добре. Много благодаря за тази информация. Както разбрахте, ако се почувствате зле, първото нещо, което трябва да направите, е да се обадите на личния си лекар и едва след това той ще ви насочи към COVID зоните. Да, иначе става пълен хаос, ако всички се юрнем при първото разположение към някое здравно заведение. До края на предаването, ето какво още ще видите. На 10 ноември, поглед назад във времето. Как изглежда днес резиденцията на Тодор Живков в парка Липник? Малкото село Стакевци край Белоградчик се превърна в привлекателно място за туристите. Ще ви срещнем с един млад и талантлив българин, който изобрети колата на бъдещето. Това след малко. А сега имаме още какво да кажем по темата COVID. Болницата в Горна Оряховица има остра нужда от лекарства за пациенти с COVID-19. За това алармира управителя й. Това е втората по големина общинска болница в България. В момента там се лекуват близо 40 пациенти с доказан COVID, а други 30 са с симптоми и съмнения за COVID. Годишната Стела Билчева е специализант по ендокринология в болницата в Горна Оряховица. Тя е един от лекарите там, които първи влизат в борбата с COVID-19 още през пролетта. Откриваме я минути преди да влезе при съмнителните пациенти в триажният сектор. Трябва да призная, че вече е доста изморително, тъй като над 6 месеца се борим с тази пандемия. Трябва да кажа, че в последните 6 месеца е една постоянна борба, особено в последните 2 месеца, тъй като се получи голямо натоварване на системата. Болницата в Горна Оряховица е най-близкото лечебно заведение за хората от няколко съседни общини. И тук обаче в последните седмици се изостря нуждата от лекарства и медикаменти, които все по-трудно се намират и доставят. Паниката, която е обхванала една голяма част от населението в страната, това води до излишно презапасяване от аптеките с медикаменти и както и инжекционни форми,
които масово се използват за лечение на пациенти, които са настанени за болнично лечение. Част от медикаментите, които рутинно използваме, съгласно протоколите, които са ни спуснати, не можем да си ги доставим и се налага да импровизираме и да използваме други заместващи терапии. Разбира се, ние не оставяме нито един пациент без терапия и състоянието му се наблюдава. Но това е една тревожна тенденция, която се надявам да не продължава. На преден план все повече се усеща и нуждата от кадри. За съжаление, имаме дефицит на кадри, особено в отделението по инфекциозни болести. Затова имаше нужда от свежи сили и така реших да се включа в борбата с COVID. В болницата имат нужда и от доброволци, които да помагат за разделянето на потоците от пациенти. Затова отправям наистина апел към всички, които имат такова желание. Ще имаме сериозна нужда от такива хора. Най-важен и най-съществен, на който най-много трябва да се обръща внимание, това е човешкия ресурс. И това е нещо, което никога повече не трябва да се допуска, да стигаме до такава ситуация, да няма кой да лекува нашите пациенти. Трябва нещо да се промени в тази държава. Трябва да се направи така, че лекари, медицински специалисти да остават тук, да бъдат достойно възнаградени, за да има кой да върши тази работа, която е изключително важна и без нея не може. Преди отново да влезе в борбата с COVID-19, питаме младата доктор Билчева. На кое място стоят човешките емоции и страхове? Не мога да отека. Имаше доза страх, когато за първи път трябваше да прекрача вратата на изолатора. Но въпреки това смятам, че лекарската професия е призвание, а не е просто работа, на която да идваш в рамките на работното време. И тук казват, че най-голямата помощ за лекарите е личната отговорност на пациентите, доверието и липсата на паника. И сега за идеята хотелите в България да се превърнат в бази за карантинирани. Два хотела в Русенско са готови да приемат карантинирани с коронавирус, които нямат нужда от болнично лечение. Какви са условията и кой ще може да се възползва? Включваме на живо Роман Сушков. Роман. Здравейте, ние сме в един от хотелите, които ще предлагат възможността тук да бъдат карантинирани хора, които, много важно да се знае, не са в състояние, което налага те да бъдат в болница. Най-вероятно хора, които живеят в по-тесни пространства и няма как да бъдат карантинирани вкъщи. Ще ви разходим набързо с Ники Лазаров. Виждате абсолютно съвсем нормална тризвездна обстановка. Чистичко, новичко, подредено. Ето го и санитарния възел. Такива са условията. Всички от нас са били в такива стаи на много места в България. Сега ще говорим с председателя на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите в Русе, господин Красимир Иванчев, за още подробности. Господин Иванчев, като че ли това решение повдига повече въпроси? Аз, например, бих се притеснил да отида в хотел, ако разбера, че там има карантинирани хора. Здравейте! Добър вечер на вас и на вашите зрители. По молба на министър Николова към Българската хотелиерска и ресторантьорска организация трябваше да осигурим във всички областни градове определен брой стаи, които те искаха и реално погледнато ще се използват за карантинни хотели на хора, които наистина нямат възможност да се карантинират в тях. Въпросът е наистина на организация на Министерството на здравеопазването да има възможността. Нали? Ние сме подготвили тези стаи във всички областни градове. Казах към бройка 1500 бройки. Така че реално погледнато трябва да преценят вече как и по какъв начин ще стават настаняването, по какъв начин ще бъде изхранването, как ще става заплащането и в коя институция ще бъде, дали Министерството на здравеопазването или Националната здравна каса. Така че Българската хотелиерска и ресторантьорска организация е готова за всичко това. Виждате една обстановка, в която е в един тризвезден хотел. В Русе специално има осигурени такива два. И реално погледнато чакаме с нетърпение
наистина Министерството на здравеопазването да вземе решение как да се процедира от тук нататък. Но няма връщане, със сигурност има 50 места, така ли? За сега. Да. За сега има, да, два хотела, които са с обща стойност 50 места, с общо толкова легла. Така че сме готови. Ако се наложи, можем и още. Нали? Така че нека да разчитат на нас, Министерството на здравеопазването. Когато трябва и има нужда от помощ, както те ни помогнаха в март месец, нали, с помощта от гранта 3.10 и програмата 60/40, така и ние имаме възможността сега да поемем такъв тип болни. Въпросът е, пак казвам, на организация от тяхна страна. Дано да стане по-бързо, да не се проточи. Дано да стане, защото наистина болниците са притъпкани, няма персонал за гледане и реално погледнато всичкото това нещо чака по някакъв начин да бъде изнесено извън болничната обстановка, за да има възможността хората да бъдат по някакъв начин удовлетворени. Благодаря, Красимир Иванчев. Дано това да се случи по-бързо, ще бъде наистина една много важна помощ за всички в тази тежка ситуация. Да, благодаря ти, Рома, за това пряко включване. Помощ и от хотелите за прием на карантинираните, помощ и от бившите поликлиники. За това част от потока хора, които имат нужда от преглед и от успокояване в повечето случаи, да минават през тях. Учениците междувременно, както виждате, част от тях, гимназистите по-конкретно, вече учат онлайн, по-малките все още ходят на училище, а и това е решение по места. Но ние не се отказваме от идеята си да провокираме хората да приготвят храна в кутия за училище. И вие можете да участвате в кампанията на България в 60 минути храна в кутия и да изпращате ето тук на нашата Facebook страница снимки. Изпращайте идеи, изпращайте рецепти и снимки на Facebook страницата ни. Можете да публикувате снимки на храна в кутия, особено ако живеете в чужбина, където отдавна има такава практика. Можете да се разровите и в интернет и да дадете добра идея, да си откраднете оттам добра идея, която да публикуваме на нашата страница. А ако сте особено смели, поканете наш екип да заснеме идеите ви. Всичко става при строги мерки за сигурност. Пишете ни на мейл, разбира се, 60 минути БНТ, написано на латиница, слято, маймунка, gmail.com. Сложихме точка на темата COVID. Поне до 6 часа. Няколко млади семейства в Бургас дариха парите, събрани от сватбите си, за благотворителна кауза. Те решиха да помогнат на бебетата в отделенията по неонатология и първо детско отделение. С парите ще бъдат купени неща от първа необходимост за отделенията. Още когато, нали, започнахме да организираме самата сватба, ние решихме да няма букети, а да имаме благотворителна кауза. Елена и Радомир Петкови създадоха семейството си в Бургас на символичната дата 10 октомври. Започват семейния си живот с благородна инициатива. За нея днес ще ни разкаже само Елена, тъй като мъжа и често пътува. На всеки гост по-отделно му бяхме съобщили, нали, средствата, които са отделили за букети, че ще има дарителна, нали, кутия за дарения, в която може да пуснат отделените от тях, нали, парички за дечицата. Дарените средства ще отидат за реанимобил. В благотворителната инициатива се включват всички 120 гости, а събраната сума е 800 лева. Всички бяха за, нали, това да се включат и заедно успяхме да съберем тази сума. Като жена много обичам да получавам букети, но радостта им трае ден, два, три. И после всички тези средства биват изхвърлени, докато по този начин не успяхме да помогнем на децата на Бургас. Това е четвъртото семейство, което от началото на годината предоставя средства от сватбата си на бургаската болница. Само преди месец това направиха други три двойки. Освен реаномобил, с дарението ще бъдат закупени и 10 инхалатори, от които първо детско отделение има най-спешна нужда. Една медицинска апаратура, която използваме целогодишно, особено есенно-зимните месеци, периода на респираторните заболявания. Благодаря наистина още веднъж от сърце и да ми пожелая да са много здрави. Чувствахме се удовлетворени от това, че сме успели да помогнем на дечицата. Надяваме се много скоро ние също да бъдем родители. С надежда и подадена ръка в началото на семейният им път, добрият жест няма да остане само в семейният им албум. Една добра идея, която може да бъде пример.
Сандански започна подмяна на старите градски автобусни спирки в центъра на града. Изградени са и спирки в някои от селата около курорта, където преди не е имало изобщо такива. Първата и естествена реакция на производителите от фермерския пазар в Добрич е не само да помогнат, но и да накарат Дарина и Данаил да почувстват, че не са сами в изпитанието, пред което са изправени. Оцеляването на стопанството им и то преди зимата. Защото в момента вие виждате колко е напрегнато, колко е стресиращ целия живот и всеки общо взето си е заровил в собственото си оцеляване и е важно дали в такъв момент ние ще намерим достатъчно в себе си чувство за съпричастност и чувство за взаимопомощ. В знак на съпричастност на фермерския пазар е поставена кутия за дарения. Първи се отзовават самите фермери. За съжаление, тая година е пълна с изпитания. Трябва да сме съпричастни и трябва да си помагаме. В крайна сметка сме едно общество. Трудни моменти трябва да се подкрепяме. Другият начин да се помогне на семейството е да се купуват техните стоки. Неповторимият домашен вкус на продуктите, произведени в стопанството на Дарина и Данаил, отдавна е оценен по достоинство от редовните им клиенти. Сред тях е Минка Костова, която пазарува от тук, защото храната е и екологично чиста. Аз съм израснала на село и родителите ми гледаха овце и знам какъв е вкуса на прясното сирене. Овчето. Много тежък труд. Много тежко и наистина трябва да се помага. Защото пък и продукцията е качествена и хубава. Благотворителната кампания набира скорост и чрез социалните мрежи, където е публикувана дарителската сметка. Добре, репортажа, който пуснахме, всъщност беше друг и той се отнасяше за една благотворителна кампания. Става въпрос за фермерския пазар в Добрич, който събира средства за възстановяване на едно стопанство, което пострада сериозно при пожар. Ние сме ви разказвали за него. Във фермата на ветеринарния лекар Данаил Николов в село Доброглед се отглеждат ценни автохронни породи животни и екологично чиста храна. Преди две седмици обаче храната на животните изгоря. И след малко трябва да включим оттам кореспондентът ни, репортерът ни Мариана Малева, за да ни разкаже повече за дали има връзка, колеги, с нея. Добре, тогава да видим, нямаме още връзка явно, след мъничко ще опитаме. В Сандански сега да видим все пак въпросните спирки, за които ви разказах, които се подменят с нови и за новите спирки, които ще бъдат построени в околните села. Към новите спирки има монтирани и пейки за удобство на гражданите, за да има къде да изчакват градския транспорт. Около тях е ремонтирана и тротуарната настилка. Гледам сега, тук видях, че има нова спирка. Може би и нагоре, лека да има, ние много не можем пенсионерите да ходим. Направи ми впечатление. По-красиво ли е? Да, по-красиво, да, разбира се. Е огромна е разликата. Оттатъка винаги има спирка, нали? Тук от край време няма спирка. Ама сега разликата е действително огромна. Новите спирки са конструирани така, че да бъдат удобни и приятни за изчакване на автобуса и в студените месеци. Когато вали дъжд, всичко е покрито и така нататък. А и рейсовите не закъсняват, на време си идват и това е. Въпреки всичко да се скриме някъде, да чакам. От общината казаха, че спирките редовно ще бъдат поддържани, а през зимата ще бъдат почиствани от снега и леда, за да са удобни и безопасни за хората. Контрола е важен в това, контрола и превенцията са важни, те се осъществяват от общинския инспекторат, но нека да не забравяме, че все пак е въпрос и на съзнание и менталитет на нас българите. Без да имаме своята лична отговорност, чрез личния пример и личния си принос, много трудно може да се справим с тази ситуация. Въпреки всичко, община Сандански не бяга от тази своя отговорност да следи тази превенция и този контрол и съответно да налага и санкциите съобразно под законната нормативна уредба. В града има и допълнително поставени табла, за да се ограничи нерегламентираното лепене на различни обяви. Стараем се с малко средства да правим така общо взето градивни неща и да покажем, че не винаги красивото е и скъпо. Правим всичко възможно това да го регламентираме в едни обособени места, на които всеки от нас, граждани, фирми, туристическият и културен така, сектор да има възможност и място, къде да
да слагат, да поставят своите обяви и афиши, така че ми се струва, че това е една добра мярка в така с оглед естетизирането на нашия град като водеща туристическа дестинация. Иначе липат некролозите на сградите, а така ще и липат на таблата. Много от хората в Сандански обаче се надяват, че ще има промяна в разписанието на градския транспорт. Искат автобусите да се движат по-често и да бъдат изградени повече спирки в кварталите. От общината пък обещаха, че нов график ще бъде изготвен в началото на следващата година. И в центъра на Асеновград кипи голям ремонт. Той е дълго чакан, защото площада, около който се намират културни институции и административни сгради, от години е бил в лошо състояние. Галена Паскова засне какви промени се правят в центъра на Асеновград. Здравейте от центъра на Асеновград. Както виждате, ремонта продължава. Започна преди около 2 месеца и вече е в пълна сила. Какво обаче го налага? Това, което разбрахме, е, че площадното пространство е било компрометирано и е създавало опасност. Повече подробности от заместник кмета с ресор строителство, инженер Стоян Димитров. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Значи, още при 2007 година тук беше направено обследване. Доказа се, че предварително напрегнатата армировка е компрометирана и съответно цялата конструкция представлява опасност. От тогава беше забранено и провеждането на каквито и да е мероприятия на това площадно ниво, като в последствие се е извършило и затваряне на подплощадното пространство. Нали, било е абсолютно обезопасено. И съответно беше много наложително общината да намери възможност да бъде ремонтирано и да бъде осмислено това пространство, на което се намираме и ние. Реално проектът включва трите нива, които са на площадното пространство, това, което е пред библиотеката, това, на което се намираме и ние, това, което е и в долната част, като това е първият етап на проекта. Надяваме се, нали, да можем да реализираме и втория етап. Проектът се реализира по оперативна програма Региони в растеж с 100% безвъзмездно финансиране от страна на програмата. Каква е стойността? 4 милиона 313 хиляди е стойността на целия проект, като имаме намаление от обществените поръчки, които ще бъдат реализирани в края на проекта, след като съответно той приключи. Какво ще се случи? Каква е вашата визия за развитие на централната градска част? Казвам визия, защото вие сам споменахте, че библиотеката е наблизо, т.е. част от културните институции са в близост до общината, съответно и главната улица. Значи, това площадно пространство реално обслужва почти всички институции, които са на територията на град Асеновград, полиция, община, библиотека. Идеята на това нещо е да се осмисли това пространство, като това, на което се намираме, като се направи една сцена на открито, съответно с съпътстваща инфраструктура, с облекални, възможност за декори. От страна на библиотеката се разполага една амфитеатрална малка сценичка, която е и в най-долното пространство, съответно вече се правят зелени площи, има предвиден един часовник, който ще бъде в това пространство. Идеята на целия проект е цялостно да бъде решено централната част на град Асеновград. Предвидено е да бъде изграден един асансьор за хора с увреждания. Предвидено е да бъдат направени и две инвалидни рампи, защото към момента библиотеката оставаше едно място, което беше недостъпно за хора с увреждания. Същевременно ще може да бъде решен проблема и на общината. Шах да ви попитам, вие ще изграждате ли такъв подход? Да, има предвиден такъв подход, който е от централния вход. До момента ползвахме страничния вход и с асансьора, нали, осигурявахме достъп на хората. Тази сграда, която от тази страна е предвидена също да стане съд, нали, след ремонт, ще може да се осъществи достъпа и до бъдещия съд нормално, така че смятаме, че това беше едно много наложително и много така необходимо действие. Самата главна улица, виждаме, че все пак там стилката е добра, но предвижда ли се в проекта да бъде подменена за напред? Предвижда се само в частта, която попада между сградата на полицията, т.е. там от онзи павилион до сградата на общината. Това е предвидено на първия етап. Втория етап предвижда от пешеходния мост до края на главната абсолютно всичката настилка да бъде сменена и съответно да бъде направена с срокове.
Значи срока на проекта е до декември месец 2021 приключва проекта като проект. Строителите приключват, мисля, че месец преди това. Разбрах, че имате добра новина на фона на това, че има недостиг на училища и детски градини. При вас какво предстои? Значи кандидатствахме по програмата за детските градини и училищата и днес получихме потвърждение за финансиране в рамките на 3 милиона лева за изграждане на детска градина в квартал Изток. Благодарим на екипа на Министерството на образованието, че сме класирани. В момента работим с пренатоварени групи, т.е. ако нормалното е 23 деца, ние в момента стигаме до 28. Смятаме, че по този начин ще решим проблема и ще имаме едно нормално обслужване в тази част. Много ви благодаря, инженер Димитров. Както разбрахте, две добри новини, които касаят Асеновград. Тук се извършва мащабен наистина ремонт на централната градска част, площад Академик Николай Хайтов, както и нова детска градина ще се строи. Между другото, добри новини има и за Пловдив. Там също предстоят ремонти и изграждане също на такава инфраструктура. Да, добри новини са това. Хубаво, когато се обновява или се строи нова инфраструктура. България в 60 минути продължава след малко. Ще се видим тук. Ето ни отново. България в 60 минути продължава до 6. И искам да ви приканя да бъдете активни на нашата Facebook страница и на имейл адреса ни. 60minutibnt@gmail.com. Изпращайте ни там сигнали, както и във Facebook, разбира се, защото това е най-бързата връзка с нас и най-бързата обратна връзка за нас, от вас, нашите зрители. Променили сме проблемите на много места и сме намерили решение, защото именно по ваши сигнали, макар че сега виждате вкусна храна, подходяща да бъде сложена в кутия, добре, нека да говоря по този въпрос. Храна в кутия е кампания на предаването България в 60 минути, което започнахме почти от самото начало на предаването. И тя беше вдъхновена от един репортаж, който излъчихме. Репортажа беше за майка, която приготвя храната на малката си ученичка от вкъщи за училище. Този репортаж предпровокира много коментари ваши във Facebook, зрителски, на хора, които живеят у нас и на хора, които живеят в чужбина, където оказва се има сериозна практика в това отношение. Малки и големи и възрастните включително си приготвят храна от вкъщи за работа или за училище. Решихме, че в условията на COVID-кризата това би било много удачно, с оглед на това, че хигиената е на друго ниво, когато си приготвиш храна сам вкъщи, а и можем да провокираме децата и техните родители заедно да приготвят здравословна храна и всъщност да обогатяваме културата на нашите наследници по този начин в посока здравословно хранене. Да. Кампания Храна в кутия продължава, въпреки че част от учениците вече преминаха на онлайн обучение. Те могат да използват идеите, за да си приготвят здравословна храна от вкъщи за вкъщи. Обичам да се шегувам аз. Всъщност това означава просто докато учат и са в виртуалното си междучасие, да си приготвят нещо вкусно, здравословно и домашно за вкъщи. А пък другите, мъничките, заедно с родителите, могат да си носят храна за училище. Толкова по този въпрос. Иначе, подавайте ни сигнали за проблеми, които някои от тях вече сме решили. Проблеми за водоподаването, канализация, опасни кръстовища, също вдъхновяващи истории. Изпращайте ни снимки и истории на красиви места, някъде близо около вашето населено място, за които ние да дойдем и да разкажем. Места, които са малко известни в цяла България. Сега продължаваме нататък. На паметната дата, 10 ноември, ще ви разведем и с едно от местата, което е било недостъпно с години. Някогашният дом за гости в лесопарка Липник бил построен специално за бившите държавни и партийни ръководители на България и на Румъния. Тодор Живков и Николай Чаушеско. Води ни там Калчо Петков.
Здравейте от резиденция Липник. Тя се намира на 12 км от град Русе и е била резиденция на Тодор Живков. Построена през 1981 година в чест на 1300 години от създаването на българската държава. Ние сме пред резиденцията, а тук виждате два еднакви апартамента. Единият е бил на Тодор Живков, а другият е бил на Николай Чаушеско. Историята говори, че тези двама души са се срещали точно два пъти в тази резиденция. Влизаме вътре, за да разгледаме някои от детайлите на резиденцията. Интересното е още в фоето, виждаме много хубави и скъпи материали, които са се ползвали за времето. Само вижте дръжките как изглеждат. Строители от това време говорят, че всичко тук в тази резиденция е изработено с български материали и е изработено за изключително кратко време. Ето е заседателната или конферентната зала, както се е казвала на времето. Интересното в тази зала е този огромен полюлей. Този полюлей, тук кристален, е италиански. Бил е специално доставен тук за резиденцията. Друго нещо, което също е италианско, е този мукет. Вижте как изглежда мукет от 1981 година. Както се казва, не е мръднал от тогава, макар да са влизали страшно много хора тук. И тази резиденция след 1989 година е била оставена, както се казва, на произвола на съдбата. След това тя се купува от друга частна русенска фирма, която превръща част от тази резиденция в дом за стари хора. Ето е рецепцията, сега да навлезем в ресторанта. Ресторантът, виждате, е бил много малък за онези времена, защото много малко хора тогава са могли да се докоснат до великите първи личности на нашата държава. Имало е сцена, където танцови състави или музиканти са забавлявали гостите, докато те тук са се хранили с отбрани храни или вина от русенския регион. Интересно също представляват тези стенни лампи. Ето вижте, това е кристал, който кристал днес е изключително скъп, а това са месингови лампи. На времето, за да имаш такава лампа в своя дом, говореше за някакъв престиж. Другото интересно за резиденцията, сега ще надникнем през прозореца, че тя е построена на уникално място. Както знаете, в Русе е много топло, а тук, където е построена тази резиденция, има едно уникално хладно течение. Тоест, колкото и да е топло в града, тук е изключително хладно. Не случайно тогава са избирали подобни места. Имало си централно парно, което по някакъв начин е доставило топлина в цялата тази резиденция. Освен тези два апартамента, има много помощни помещения, които са били за охраната и за други поддържащи първите мъже на България и на Румъния. Хора, които са се грижили за техния уют. Очаква се тази резиденция да придобие скоро и съвсем друг вид и за какво ще бъде използвана, си знаят само собствениците. Хубаво е, че все още е запазена, а това е едно уникално строителство. Калчо, Калчо, знаеш ти къде да ни заведеш? Специални поздрави тук от целия екип. Сега продължаваме към северозапада. Отправяме се натам и по-конкретно към едно малко село в Предбалкана. С какво то успява да привлече посетители, ще видите в репортажа на колегите ни от Видин. Малкото село Стакевци край Белоградчик се превърна в привлекателно място за туристите. Това, което виждате зад мен, са някогашните стопански сгради, а сега в тях посрещат посетителите. Идеята за преобразяването на стопанския двор е на Боян Минков. Ние възстановихме това място, което се намираме. То беше едно бисо от ТКЗС, стопански двор, което са отглеждани животни. След това, положение на до преди две години, тези сгради бяха половината рухнаха, другата половина полуразрушени, които ние се амбицирахме и решихме да възстановим и да направим това, което в момента виждате. Преди 12 години напуснал града и избрал Стакевци да е домът му. Готов е да опровергае всеки, който казва, че на село няма работа. Харесваме този начин на живот и смятаме, че тук можем да се реализираме много по-добре, отколкото в града. През ваканцията организира лагери за децата. Показва им живота на село, който повечето от тях не познават. Имаме собствена ферма, градина, в която децата се трудят, работят, грижат се за животните и в рамките на една седмица научават неща, които те до този момент не познават. Децата от градовете вече не познават, за съжаление, животните.
На място посетителите могат и да видят как продуктите от фермата стигат до трапезата. Ще покажем на нашите гости откъде идва млякото, от самото доене на кравите до това как да се произвеждат млечните продукти от сирене, кашкавал, извара и така нататък. Бояни има и други идеи за туризъм на село. Ще бъде военно обучение като едно време, както ни обучаваха нас, но тук в планината, много близко до истинската казарма, с такъв специален сървайвърски елемент, в който ще има малко сървайвър, малко оцеляване и много дисциплина. Преустройствата в Стакевци продължават. Ресторантът е бивш дърводелски цех, а има още какво да се прави. Тази сграда ще приема големи групи за тържества, всякакви сватби, кръщенета, тимбилдинги, въобще място, където около 150 души ще могат да се събират и смятаме, че ще стане много интересно място. Докато снимахме, посрещаха и посетители. Страхотна идея наистина да превърнеш бившите сгради на стопанството в място за приемане на туристи. Дано повече хора да така да я възприемат и да бъдат вдъхновени да последват този пример, защото на много места има запазени такива сгради от близкото минало. Сега продължаваме с нещо много иновативно. В процес на разработка е най-мощната електрическа кола в света. За мнозина може да е странно, но това се случва в България. По-точно в затънтеното Гоце Делчевско село Туховища. Туховища или Туховища, сега ще разберем. Младият инженер Ахмед Мерчев е на път да изобрети немислимо бърз автомобил на бъдещето. С него ни среща Слави Илиев, чак не ми се вярва. Идеята се ражда преди няколко години, когато Ахмед търси спортна кола за себе си. Наличните автомобили на пазара общо взето не му допадат и решава да създаде собствена кола, която в последствие развива като бранд за хиперколи. Вече пета година Ахмед работи върху изграждането на производствената база в село Туховища. През тези години това, което направихме, разработихме началния прототип на колата, като през тези години произведохме част от базовите компоненти по автомобила, като главното постижение, нали, което имаме през тези години, че всъщност успяхме да си закупим и да доставим в фабриката ни всички производствени машини, така че вече имаме възможност да произведем и самото шаси от карбон кевлар, което всъщност е един от най-сложните детайли в колата. Дебютният модел, който се нарича Alieno Arcanum, е наличен в 4 версии. Най-слабата базова версия от тях започва с мощност от 2000 конски сили, като за сравнение една нормална кола от порядъка на 100-200 конски сили. Върховата версия с мощност от над 5000 конски сили развива скорост от порядъка на 500 км в час като максимална скорост. Има доста висок въртящ момент, като се ускорява доста бързо колата, активна аеродинамика, като всичко това се управлява от изкуствен интелект, който се стреми да осигури максимална безопасност за водача на колата. Електромобилът ще се задвижи от батерии, като най-големият пакет ще осигурява малко над 1000 км пробег с едно зареждане. Вече има запитване от страна на купувачи, като цената за базовия модел е 750 000 евро. Имаме запитвания за колата. Естествено, всички чакат да видят първия завършен прототип, който е съвсем естествено. Имахме план да представим един начален прототип, но се отказахме от него и се придържаме в момента към варианта да представим завършен прототип с шаси от карбон кевлар. Имахме известни затруднения поради огромната сума, чисто финансово, която трябваше да платим за въпросните производствени машини за карбон кевлара. Но успяхме да се справим с това. Токовете и роботите вече са доставени в Туховища. Предстои изграждането на халетата, след което ще може да демонстрираме прототипа и съответно хората, които до момента проявяват интерес, да направят първите поръчки, т.е. ние да им ги потвърдим, тъй като в момента само приемаме предварителни поръчки, като лист, нали, който да ги имаме като опция, когато стартираме производството. Инвестициите за няколко десетки милиона, като част от тях вече са вложени в производствената база и оборудването. Заради пандемията от коронавирус, международното автомобилно изложение в Женева, Швейцария, няма да се проведе и през 2021 година, което ще отложи представянето на хиперколата на бъдещето, проектирано от български инженер Ахмед Мерчев. Да му е на късмет да е жив и здрав,
чудесен финал на нашето предаване. Така ни се стекоха нещата в това предаване, че не успяхме да разкажем за една чудна друга идея. Целият фермерски пазар в Добрич се е мобилизирал да помага за възстановяването на една ферма в село Доброглед. Оттам трябваше да се включим, но това ще стане утре в предаването. В 5 следобед. Очаквайте ни. Приятна вечер.